вижда нищо. Не се вижда къде. Снимам клипче. Сега покажи последната борта. Я. Ала къде? Баба ти взела йорганите. Не пипай! Дай едно, бе! Не! И ще участваш в клипа. Ой, добър ще си, ой. Извърши ми газа. Натали! Извърши ми газа. Стивай бързо. Ден смарт. Ден смарт. Чакай, бе. Аз съм Зайка. Аз нямам спешния разговор, Ерик. 3G-то. Я пусни на високо говорител, бе. Бабо! Ти ли си взела постелина от страницата? Постелина от страницата. Да, става. Боби. Брат, пускале! Но той ми трябва за днес за купуване. Имаш нещо. Вижте сега, у нея Гергана високата магарица, тя е ненормална с главата. А пък аз съм готвеният тип. Ами Тя е Гергана Куку. Куку. Сега ще ви покажа как се сваля грозен майнак. Ей, грозен майнак! така се свалят целия клас. Айде, Бобка! Ей, тук става зрелищна битка! Гледайте! Чакай, подлътете се! Айде! Зрелищната битка продължава 3 минути! Ние, люди братя! Люди братя! Ето това е пластелин. Това е пластелин. Виждате? Чакай, бе! Зрелищна битка, гледайте я! Това е гладък пластелин. Я го дай. За малко, моля. Аз да стига малко. Чакай, 5 стимам, представи, бе! Добре.